Петър и Дарина пътуват често от Силистра до София. Билетите им в двете посоки струват точно 121 лева, а новото поскъпване ще се отрази сериозно на джоба ти. Ще ни затрудни доста, понеже сме и пенсионери. Нашите доходи не са високи. Трябва ли да реагира държавата в този момент? Може би трябва да реагира, като намали цените на горивата, което ще поевтинеят билетите. Въпреки това Петър смята, че вдигането на тол таксите е необходимо. Мисля, че трябва малко да ги увеличат в сравнение с леките коли. За сега не е ясно колко ще скочат билетите, но за транспортните фирми увеличението е неизбежно, казват от бранша. Българският граждани, българският потребител ще плати цената на безобразията, които продължават да вършат в момента нашите представляващи държава. Оказва се, че решението за промяната в тарифите на тол системата е дошло минути преди да бъде гласуван вотът на недоверие към кабинета. Премиера Петков няколко дни преди това каза, че напусналата коалицията политическа партия всъщност е мафията, и в последния ден преди вота правителството, политическа партия Продължаваме промяната гласува заедно с мафията, и това е нещо, което ние много държим да подчертаем. Така на практика, ако сега за линията София-Бургас фирмата е плащала 10 000 лева на държавата, сега ще изтрува двойно. От бранша са категорични, ще обжалват решението и ще настояват то да бъде отменено.